Направи втори епизод. Знаеш ли колко много деца и родители се радват на това българско фентази? Искаме още! Искаме още! Ще ми направиш ли малко гопниче? Кога ще гледаме втори епизод? Епизод 2! Искаме още! Втори Искаме епизод! още! Бандата на Банши е супер! Стой! Смърдаша, ние ще направим епизод 2. Ти си в главната роля. За любовта е. Трябваш ни. Ела. Здравейте! Ние сме бандата на Банши и сме група приятели, които харесват фентази. И сме развълнувани да споделим началото на нашата 30-дневна краудфандинг кампания за епизод 2. Пилотната серия на бандата на Банши е гледана до сега от над 40 000 души в България и по света. И всички искат още. Този епизод спечели множество награди от фестивали в Кан, Холивуд, Лос-Анджелис и Лондон. Това ни вдъхнови да създадем цял сезон. И сега работим върху втори епизод. Любов. Спокойно, не се плаши. Дали не е добре да разкажем за целия проект? Хората не знаят кои сме. Много добра идея. Сашо, ще разкажеш ли? Разбира се. Преди 3 години Ангел написа фентази романа Пътешествието на Мая. След това той предложи да направим пиеса по книгата. Така се събрахме група приятели, вдъхновени да творим заедно. Представлението дълбоко развълнува и малки, и големи. В пиесата имаше банда гоблини и таласами, които разсмиваха публиката до сълзи. Всички питаха кога отново ще могат да ги гледат. Затова решихме бандата да оживее на голям екран. Така се роди епизод 1, а неговия успех вдъхнови създаването на епизод 2. Дали не е добре да кажем какво ни трябва? Да. Добре. Да се направи игрален филм не е ефтино. 1 минута от нормален игрален филм е 5000 лева. 1 минута от фентази филм е 10 000 лева. Причината за тази разлика е, че фентазито изисква допълнителни елементи, които да направят филма магичен. Ние имаме подкрепа и голям напредък. Национален фонд култура осигурява една част от финансирането, но е необходимо да набавим още $20 000 за специални ефекти, CGI, декори, специален грим. Благодарим ти, Слав. Ние сме изключително вдъхновени и вярваме, че заедно с вас ще можем да направим нашата мечта реалност. Също така искаме да развием идеята, че и в България можем да правим фентази. Всеки епизод от сериала ще разкрива по една идея, свързана с добродетелите. И темата на втория епизод е любов. Смърдашо, защо всеки път така подскачаш? Любов! Не! Това е най-ужасната болест! Спокойно, във втори епизод ще ти намерим лек. В тази серия ще разгледаме как правилното разбиране на любовта дава сила. С ваша помощ ще имаме възможността да развием първият BG фентази сериал и да го направим на световно равнище. Подготвили сме ви страхотни тематични награди и възможност да сте част от нашето творчество. Колкото повече е вашето участие, толкова по-близо сте до снимачния процес. Следвайте страницата ни тук и нашите социални канали, където ще споделяме информация, снимки и материали от целия процес. И помнете, дори да не можете да допринесете финансово, винаги може да ни подкрепите, като споделите за нас на вашите приятели. Били те болни от любов или не. Ако всичко върви по план и имаме вашата подкрепа, ще можем да излъчим премиерата на втори епизод през декември тази година. Заедно може да създадем вдъхновяващ фентази филм за малки и големи. Благодарим ви, че споделяте нашето вълнение и за подкрепата, която имате към този проект. Чао от бандата на Банши! Любов от пръв поглед!